Няма такъв паркет в България. А именно фигуралният паркет Ventaglio на Folio d'Oro, най-ексклузивната италианска фабрика в момента, най-якият тренд е той в световен мащаб. Този продукт е един от най-харесваните в Италия. В момента дори може би и в Дубай, защото се правят едни огромни хотели с него. Този продукт ще бъде монтиран в апартамент в центъра на София и ще разкажа какви предизвикателства ни предстоят. Едно от предизвикателствата е тези нестандартни по форма фигури от дърво да бъдат така разположени, за да има симетрия в тези тясни коридори. За целта е много важна основата да бъде супер гладка, здрава и да бъде равна. Това ние си го изпълняваме с Узин NC110. Тези, които ни следят, знаят, че ние работим само с тази немска замазка. Това е едно от предизвикателствата. Другото нещо, което е много важно и което ще стане, е нивата, когато се залепи паркета и се направи, да бъдат равни. Между камъка от входната врата и паркета ще бъде на 0, като няма да има нито едно зъбче. Най-сериозното предизвикателство. Подов конвектор, който на финала след монтажа трябва да бъде на едно ниво с паркета. Ето до това зъбче. И това имах предвид, когато казах, че Ventaglio е топа на паркета. Ето го и вече нареден 2 седмици след първото видео. Малко бавно се получават нещата, но за такава прецизност се изисква време и отдаденост. Цветът е как корнер, да ви подсетя един от най-харесваните цветове на италианската фабрика Folio d'Oro. Супер лесно се комбинира в интериор. Пъстротата и топлотата на нюансите, които се достигат на опушения дъб, са незаменими. Просто е супер готино. Частта с конвекторите са изпълнени точно както предвидихме. Всичко е спряно на едно ниво, всичко е вградено. Дори колегите са спазили и фигурата зад конвектора с тези малки парчета. Разбира се, ще има первасче, но така седи много по-елегантно, много по-готино, както са се постарали винаги. Ето фигурата продължава, както е цялата фигура и с тези малки детайли и парчета, така окото хваща се едно няма прекъсване. А всъщност прекъсването е цял конвектор. Забравих не най-важното, но не и на последно място, топ покритието на Parquet Sense.